Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Net Plus. Сигурни в качеството. Туроператорите отбелязват, че Южното Черноморие е било предпочитана дестинация тази година. Макар и не всички хотели да са работили на пълен капацитет, българите са избрали нашето море като предпочитана дестинация за лятната си почивка. Агенциите все още организират различни културно-исторически и опознавателни екскурзии, като цените им са приемливи и достъпни. За една нощувка цените им варират до 100 лева, а при 2 до 3 нощувки цената е не повече от 150 лева. Въпреки това сезонът е доста слаб и няма тенденция нещата да потръгнат. Липсата на адекватна информация какво ще се случи две седмици, месец напред, изигра съответно много тежка роля в планирането, изобщо в продажбите на туристически продукти. Тия новини, както знаете, тук в нашия регион основна популярна дестинация е Гърция. Разбира се, България не толкова, Турция се продаваше добре минали години, тая година какво се случи? Тези продължавания постоянно на PCR тестовете за Гърция просто спряха българите, не всички, но голямата част от нашите съграждани да пътуват до Гърция. Много от тях си промениха резервациите и решиха да пътуват по нашото Черноморие. Това, разбира се, случи вече към края на сезона за август месец. Просто всички до последно чакаха, че Гърция ще освободи без PCR тестове границата. Това така или иначе не се случи. До днешна дата все още са необходими всички тия обструкции, за да се пътува в Гърция. И в общи линии сезона мина тежко, изнервено и проблемно. И като резултат от всичко това пък всъщност, може би едно хубаво нещо се случи, че българите опознаха България, много добре ни се продават. Ние направихме програма с екскурзии по България, опознавателни, както и почивки по нашето Черноморие с автобус или собствен транспорт. И всъщност те се продаваха доста добре. И това беше сезона. Слабо беше, но правим каквото можем, нали? В крайна сметка борим се по някакъв начин. Как се очаква другия сезон? Ами ще е същия като той. Подобрение няма да има. Явно, че аутгоинга в чужбина няма да го има или ще е много спорадичен и дет се казва на инат. Еми, основно вътрешен туризъм ще правим. Това е. Опознавателни екскурзии, спа курортите и нашето Черноморие. Друго не виждам. Ще опитаме някакви гърци евентуално, ако тия обструкции по границата бъдат премахнати, но това не е сигурно, не се знае как ще е. И всъщност ще действаме, ще импровизираме на момента. Каквото ни предложи ситуацията, така ще действаме. Започнало е организирането на екскурзии до Турция, защото за влизане в страната вече не се изисква PCR тест. Хората нямат притеснение относно пътуването и са започнали да си резервират места. Въпреки това не спират и екскурзиите в България, като основната им цел е българите да могат да опознаят още по-добре родината си. По време на екскурзиите се посещават пещери, културни паметници, музеи и винарни. Единственото хубаво нещо, което операторите отбелязват този сезон, е, че хората са опознали по-добре България и са посетили много красиви кътчета от нашата страна. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Net Plus. Сигурни в качеството.